Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажем трикове и номера по-скоро с ролери. Днес и двете сме с ролери, така че нека да ги видим. Сега ще ви покажем как да си кръстосвате краката, докато завивате. Сега ще ви покажа как да карате на зигзаг. Ето така. Нека видите. И още един път. Сега ще ви покажем как да скачате. Сега ще ви покажа едно много лесно нещо, докато завивате. Това беше от нас днес, скъпи приятели. Надявам се да ви е харесало и да научите лесно и бързо стъпките. Чао!